Подготовка. Успешното реализиране на уркшопи за съвместно разработване и дизайн на нови услуги чрез прилагане на подхода Ex Libris изисква внимателно планиране в няколко различни аспекта, като програма, модератори, участници, място, провеждане. Изготвя се подробна програма за провеждане на уркшопа. Определят се целта, продължителността и мястото на провеждане. Модераторите се събират предварително и работят заедно по всеки инструмент и техника, а ако е необходимо, търсят помощта на сертифицирани експерти. Модераторите получават и ясно дефинирани роли и отговорности. На един от модераторите се възлага ръководна роля. Ръководната роля се възлага въз основа на внимателна преценка на знания, умения и личностни характеристики. Внимателен подбор и отправяне на покани до участниците, реални потребители на библиотечни услуги или библиотекари. Критериите за допустимост се определят предварително и се одобряват от модераторите. Участниците трябва да са представители на различни групи потребители и библиотекари от различни направления на библиотечната дейност. Най-добри резултати се постигат, когато броят на участниците е не по-малък от 12 и не по-голям от 24. Очакванията към участниците трябва да са ясно дефинирани и обявени. Извършване на предварителна подготовка на помещението, в това число работни маси, материали, проектор, компютър, достъп до интернет. Подреждане на работните маси по начин, позволяващ ефективна работа в група. Размножаване на работните материали и шаблони. Проверка за изправност на всички технически средства. Проверка на всички презентации и видеоматериали, за да се гарантира гладкото протичане на работния процес. Вземат се мерки за запазване на определеното време за започване и приключване на работа. Вземат се мерки за максимално ефективно оползотворяване на времето, в това число внимателно предварително планиране, репетиране, определяне на времева рамка за провеждане на всяка дейност и следене на нейното спазване, използване на таймери, всички дейности се документират чрез водене на бележки, заснемане на снимков и видеоматериал.